Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в нашето предаване Аз уча английски. Аз съм Николая и ние сме на специален урок. Специален урок за спешните, извънредните, аварийните, непредвидените случаи в нашето ежедневие, в нашия живот. Как се казва това на английски? Emergencies. Emergency. Това са случаите, които идват в живота ни, без да сме ги предвидели и без да сме ги викали. Така че, затова решихме да отделим специален урок по този въпрос, защото в такива случаи нямаме време да отидем да потърсим речника, за да намерим думичките, които ще ни трябват. Какви могат да бъдат тези случаи? Тези случаи са случай на пожар, случай на катастрофа, случай, че някой ви е откраднал нещо, случай, че сте изгубили нещо ценно, случай, че на някой близък или на някой човек на улицата страничен не му е добре, случай, че на вас не ви е добре. Каква е процедурата и как се процедира тук в Северна Америка, в Америка и какво трябва да кажем в такива случаи? Гледали сме филми и в тях сме чували много често, дори и да не сме живели тук в Съединените Американски щати, знаем, че номерът, на който трябва да се обадим, това е 911 или на английски 911. 911 за всичко. Не се чудете и го избирайте. Дори когато виждате, че в съседния блок има насилие. Дори когато виждате, че в комшиите се карат и това излиза извън контрол. Не се притеснявайте и се обадете на този номер. Това обаждане може да спаси животи. Значи, първо в този урок ще се запознаем с случаите, в които имаме нужда на спешна намеса на доктор. Те се казват medical emergency. Спешна медицинска помощ. Тоест, medical означава медицинско. Emergency означава спешно. Така че, това е когато имаме нужда от спешна медицинска помощ, без значение дали е за нас или за някой друг. На никой не пожелаваме това да се случи, но искаме да знаем терминологията. Най-бързото нещо, което първо, веднага се обадете на 911, ако сте си вкъщи или ако имате телефон под ръка. Ако не можете да се обаждате или вие да направите това телефонно обаждане, ако сте на улицата, help me, please, помогнете ми, моля ви. Винаги ще привлечете внимание с тази фраза. Help me, please. I need help. Имам нужда от помощ. Помогнете ми, моля ви. Дори и като се обадите на 911 или ще го наричаме 911, и там това могат да са ви единствените думи, които да кажете, ако не можете повече да говорите. Те, разбира се, ще ви питат, ако сте от стационарен телефон, те ще видят откъде се обаждате и ще започнат да ви разпитват какъв е случая, от какво имате нужда. Дали някой е влезнал да ви обере или на някой му е станало лошо, но говорим в случая за medical emergency, т.е. за медицински случаи, така че за обирите и за кръците ще говорим малко по-късно. I need help. I need a doctor. Please help me. Това help me е написано с някое краче место с ръчичка. Help me. Помогнете ми. Запомнете го този израз. Той се използва в много случаи, не само когато имаме спешен случай. I need a doctor, please help me. Call
for an ambulance. Ако сте някъде на пътя или нещо на някой трябва да се кажете. Ambulance означава линейка. Call for an ambulance означава обадете се на линейка. Тоест, а къде се обаждате за линейка? 911. При всички случаи, в които не знаете как да изреагирате и смятате, че нещо лошо ще се случи, това е номера, на който да звъннете. Call for an ambulance. Ambulance е линейка. Please hurry up. Моля ви, побързайте. Please hurry up. Исках тук да прибавя още нещо. Моля ви, побързайте. Моля ви, помогнете ми. Call for an ambulance. Това са първите най-необходими думи, които биха могли да ви претрябват в такъв случай. Ако видите, че на някой нещо му става, питате, are you okay? Или могат те да ви попитат, are you okay? Какво може да отговорите на този въпрос? Да обясните какво ви се случва, например. Това го изтривам, надявам се да е било достатъчно време на дъската. На въпроса Are you okay? Are you okay? Това означава какво става, добре ли сте? Вие добре ли сте? What's the matter? What's the problem? What's going on? Ние сме ги всички, сме ги взимали. Но това на тези въпроси. Но това е най-краткият отговор, въпрос, който някога ще чут. Are you okay? Are you alright? И съответно, понеже е medical emergency, не е задължително да е нещо супер драматично, нали? Но може да е порязване също. Но за всеки случай отидете в болницата или се обадете на този номер, ако мислите, че не можете да стигнете сами до там. Не поемете рискове. Поне в тази държава на това може да се разчита. Без значение на колко години сте. No, I am not. Are you okay? No, I am not. Може да кажете, I have cut myself. Порязах се, което означава I have cut myself. Myself, себе си. Друг отговор може да бъде I have a chest pain. Или можете да кажете, примерно, ако става въпрос за някой друг, is she okay? Пристига, примерно, линейката. Is she okay? No, she's not okay. Why? What's the problem? What's the matter? She has a chest pain. Chest pain. Което означава, тя има болка в гърдите. Тоест, чест означава като гърди, гръден кош. Тя има болка в гръдния кош. She has a chest pain. Което означава, че нали, случай е сериозен. Трябва по някакъв начин да обясните горе-долу как се чувствате, какво се случва, за да те да имат идея откъде да започнат. Нали, може да кажете I am dizzy, I am dizzy. I am dizzy. Вие ми се свят. I am dizzy. Аз съм викала линейка по този повод. I am dizzy. Вие ми се свят. Или I can't breathe. Breathe. Breathe означава дишам. Тук го отричаме. I can't breathe. Или каквото и да било друго, което чувствате, или си мислите, че чувства човека, за когато сте викнали линейка, трябва да го опишете. Are you okay? No, I'm not.
и казвате какъв е симптома. Толкова за medical emergency, основните неща. I need help, please I need a doctor, please hurry up, call the ambulance, call for an ambulance, call 911, it's emergency, it's a medical emergency, are you okay? И това са вече симптомите, които някои от тях описахме. Така да преминем към друг вид неочаквана ситуация, непредвидена, нежелана. Това е примерно в случай, че някъде нещо се запали или което на английски означава fire. Fire, пожар. Fire. Какво? Къде се обаждате за пожар? Този номер. Там имат пожарни, имат линейки, имат полиция, имат всичко, което може да си помислите. Това е номера, на който трябва да се обадите. Дори да е от мобилен телефон, дори да не могат да ви засекат веднага къде сте, те ще ви питат къде сте. Ако е от стационарен телефон, те веднага знаят къде да дойдат. Fire. В случай на пожар. Какво се казва? There is a fire. Има пожар. Или my kitchen is on fire. Кухнята ми гори. There is a fire. Да кажем my kitchen, my car is on fire. Is on fire. Съответно, help me please, hurry up please. Това всичко, но така се казва, когато става въпрос за пожар. Или something is burning. Burning означава гори. Something, ако не знаете откъде идва, ако не знаете откъде идва огъня, или ви мирише на изгоряло, може да са жици, може да са кабели, може да е всичко. Something is burning in the building, например, в сградата. Това е. Така че, обаждате се 911, there is a fire. My kitchen, my car, my house, the building is on fire. Което гори, но начинът да се каже, че is on fire. Или my kitchen is burning. Something is burning. Нещо гори в сградата. Something is burning in the building. Къде ще се обадим за пожар? На 911. Продължаваме с примерно непредвиден случай, когато става въпрос за обир, за кражба. Да видим как можете да го опишете това на английски. Ще махна това. И ще оставя само 911. Така. Crime. Случай на crime. Crime е престъпление. Така че всеки вид престъпление, какъвто и да е то, е crime на английски. Какво може да кажете? Вместо call 911, може да кажете call the police. Което означава, че те пак ще се обадят на този номер, но понеже в този случай казвате полицията, по-скоро говорите за престъпление, за някой нещо, което някой е извършил. Не да кажем спешна медицинска помощ, ами просто да кажем някой ви е откраднал портмонето. Somebody. Това ще прозвучи. Каква е причината да се обадим? Тук каква е причината да се обадим на полицията? Someone
someone stole my wallet. Така ли се пише за сигурност? Да. Someone stole my wallet. Някой ми открадна портмонето. В улицата сте, в навалицата сте, на Бродуей сте или където иде на някой панаир, на някой концерт и усещате, че някой ви грабва портмонето. На мен ми се е случвало в центъра на Чикаго, в един магазин. Call the police. Обадете се на полицията. Someone stole my wallet. Казвате какво се е случило, нали? Един от, начините да кажете. Или I've been mugged. Ако сте обменяли пари някъде на улицата, mugged е думата, с която ще обясните, че сте били измамен или че сте били излъган. I've been mugged. Call the police. I've been mugged. Измамиха ме. Това е начинът да се, каже, че сте измамен. Или ако се обаждате, и усещате, че някой влиза в апартамента ви, или някой има някъде, където не трябва да е, във вашата къща, или някой усещате, че някаква кражба нещо ще се случи. Theft е кражба на английски. Ще се обадите и ще кажете I'd like to report a theft. Theft. Thief. Това ми е трудно на мен да го произнеса. Th. Thief е крадец. Theft е кражба. Значи, I'd like to report a theft. Тоест, някой се опитва да влезне в къщата ви. Те ще ви търсят обяснение, като се обадите на 911, да ви питат какъв е проблема. Да дадем още, примерно, окей, и тук още едно нещо, което се случва, знам, в България, доста, а и навсякъде, разбира се, защото навсякъде някои от шофьорите карат по-бързо, отколкото би трябвало да карат. Ако имате следния случай, виждате, че някой тръгва да пресича и виждате в същото време, той е с правото си, нали, за това не говорим, ай да не е, искаме да спасим човешки живот, виждате, че кола се е засилила с бърза скорост, какво може да кажете най-бързо и най-спешно, за да предупредите човека на английски? Тоест, казва се предупреждавам. Предупреждавам означава warn. Warn the person. Warn означава предупреждавам. Предупредете човека. Или how can we warn the person? Или the people. Как може да предупредим този човек? В тая кратка секунда. Какво може да извикаме? Да кажем watch out. Watch out. Което е равно на look out. Това са фразологични въпроси, които означават фразологични глаголи, фрази, които означават, watch out, look out. Означават внимавай, пази се. И то на такъв много агресивен, в такъв много агресивен момент, нали, извиквате, внимавай, пази се, това е начина да предупредите някой. Или може да кажете get out of the way. Get out of the way. Ще го чуете по този начин. Get out of the way. Но всъщност това е начинът. Get out of the way. Махни се. Get out of the way. Махни се от пътя. Тоест някой се е засилил. Махни се.
пречиш ми или ще те смачкат, махни се. Get out of the way. Ще го чуете. Или ако го чуете, ако вие сте този, който сте на пешеходната пътека и чуете от някъде Get out of the way. Watch out. Look out. Махайте се. Това значи, че те се опитват да ви предупредят за нещо. To warn you. И сега да преминем към няколко към едно видео, т.е. в което сме показали няколко различни случаи, как да се обадим на 911 и какви въпроси бихме могли да чуем от тях зададени към нас. 911. Yes, hello. I need help. I'm calling from a restaurant. One of my ovens is on fire. Okay. I need to know if anyone has been injured. No one's been injured. Do you want the address? It's okay. I have your address. It's Okay, девойката се обажда, жената се обажда от ресторант, тя каза, че нейната кухня гори и на нея зададоха въпроса: някой ранен ли е? Знаете ли дали някой е ранен? Те ще ви зададат страшно много въпроси, с които да знаят, защото те искат да дойдат подготвени и да ви помогнат при всички случаи, каквото и да се случва там, нали? 3107 Main Street, right? Тя се обажда от стационарен телефон и жената й казва, че ние знаем къде вие се намирате. Ние ви засекахме. Right. I'll dispatch a fire truck immediately. Do you require the police or an ambulance? No, I don't think so. Are you currently inside the building? Yes. Okay. The fire truck should be at your location in about 5 minutes. Fire truck означава пожарната кола. Fire truck или firefighters. Тя е питаше, има ли някой вътре в сградата. Нали? Тогава питай, за да знае. Тя също ви, по телефона ви давате инструкции какво да правите през това време. Питат е дали има нужда от полиция и от линейка и жената каза не мисля. Need you to get everyone out of the building. Okay. Иска да извадят всички хора навън от сградата. 911. Hello, I'm calling from Kent Appliances on Bird Street. I'd like to report some suspicious activity at Farrah's Jewelry Store across the street. What kind of activity, sir? I believe there's a robbery in progress. Окей, ето тук човека обяснява за какво се обажда. Нали, той се вижда, че отсреща нещо се случва и че може би кражба се осъществява и той звъни и тя пита нали, каква е причината, какво се случва, какво виждате и тук вече ще му зададе въпроси. Вие близо ли сте, далече ли сте, стойте на там където сте, не мърдайте, пускаме полицейска кола и така нататък. Така че това са въпросите, които вие започвате, казвате какъв е проблема веднага и вече те започват, вече знаят каква кола и какво имате нужда, какво да ви пратят. А докато пращат колата, те вече са пратили колата, докато вече, през това време, докато колата пътува към вас, те ви задават въпроси, за да разберат точно какви инструкции да дадат на хората, които са тръгнали да ви помагат. Okay, I'll have the police check it out. That's the 2100 block of Birch Street? That's right. Okay, meanwhile, please stay where you are. Should I stay on the line? No, that won't be necessary. Just stay where you're safe. Oh, don't worry, I will. I have an emergency. My 3-year-old just swallowed drain cleaner. Okay, ma'am, I'll have to ask you to calm down. We are going to get you some help. Well, please hurry. We will. Okay, тук какво имаме в този случай? Тази жена се обажда, защото нейното дете се е нагълтало с препарат за чистене и жената от 911 и казва, ma'am, we need you to calm down, което означава имаме нужда, трябва да се успокоите, защото знаете, че като сме превъзбудени, правиме грешки, грешни движения. Адреналина като е висок и правиме грешни движения. Те винаги ви казват, не се ядосвайте на това, че ви казват да се успокоите. Те просто искат да ви върнат към действителността и да ви кажат, че трябва да действате логично в момента, не емоционално. We need you to calm down.
имам нужда да се успокоите. И тя вика, please hurry. Моля ви, побързайте. Now you're located at 413 Elm Avenue? Yes, apartment 3. I'm putting your call through to the paramedics. They will tell you what to do until the ambulance gets there. Thank you. You have to try to calm down, ma'am. Everything is going to be all right. 911? Yes, hi. I'd like to report a car accident. Are you calling from a cellular phone, ma'am? Yes, I am. Okay. In that case, I need you to give me your location. Окей, тази жена е вече на някоя магистрала извън и се обажда от cellular phone, т.е. Мобилен телефон. Тук се казват мобилните телефони, се казват cellular от клетка и, или cell phone. Така че я питат, вие обаждате ли се от мобилен телефон? Тя казва да, в такъв случай трябва да ми да кажете точно къде се намирате. Тя се обажда, за да каже, че има пътна катастрофа. And I need to know how many vehicles are involved? Two. It looks pretty bad. Okay. The emergency response team should be there in approximately 5 to 10 minutes. Mm-hmm. 911. There's somebody in my house. Are you alone, ma'am? Yes, I am. I need your help. Okay. The police are on their way, ma'am. I want you to stay on... В този случай жената казва, че някой има в нейната къща и съответно диспетчерката от 911 я пита, are you alone, ma'am? Вие сама ли сте? А жената казва, there is somebody, I think there is somebody in the house. Което значи, мисля, че има някой в къщата. Може и да било фалшив сигнал, но жената така е почувствала фалшив, не фалшив, обажайте се. Никога не се знае. Те няма проблем с това, че сте се обадили. Никой няма да ви се скара. И тя й казва да стои там, където е и че полицията тръгва моменталически. А сега искам да ви пусна две видеа, в които, които са за... които ме накараха да се просълзя. Две дечица, как спасяват живота на родителите си. Ето сега да преминем, да ги намерим и да преминем към тях. Там поне разговорът е написан и ще можете да следите какво казват. Така да видим откъде започват. Have a good evening. Good night. Good night. Okay. Ето тук започва това видео с детенцето. И слушайте и четете. My dad can't. What's wrong? My dad can't hardly breathe. Баща ми почти не диша. Hold on a second, okay? Okay. How old are you? I'm 5 years old. Okay, what's your name? Savannah. Okay, Savannah, hold on. I'm getting them dispatched, okay? Okay. You need to come real fast. Okay, Savannah. Тя казва... Трябва да дойдете наистина бързо, много бързо. Окей, okay. You need to come real fast. Много бързо. И той вика, добре. Вижте какъв добър психолог също имате. Диспетчерската работа явно в 911 не е толкова лесна. Със сигурност не е лесна. Сега ще видите как човека я успокоява и как има умението да се... Нали, да разговаря с дечица на техния език. And I have him on the way. Is your daddy still awake? Yeah. Okay. Is your front door unlocked, Savannah? Is your front door unlocked? No. Okay, Savannah. Вашата предната ви врата, Савана, тя се казва Савана, прекрасно име. Тук има такъв град в, в Джорджия. Този разговор се провежда в Южните щати, така че може би да чуете леко различен акцент или да има нещо, което да не разбирате. Това е нормално. Тук се говори на южняшки акцент, който е доста различен като звучене. И той я пита... is your front door locked? Предната ви врата отключена ли? Тя вика, оу, не, не. И сега да видим, той ще я накара да отключи предната врата. Anna, can you go unlock that front door for me? Sure. Okay.
Ей, тук вече е сладкият момент. Аз отивам да отключа вратата и вика: Don't worry, Dad. Не се притеснявай, татко. Нали, тя го успокоява, не се притеснява. Нещата са под контрол. Тя държи нещата под контрол. Голяма сладорана. Диспетчер и казва: можеш ли да го попиташ дали това му се е случвало преди? И тя пита: а това преди случвало ли ти се е така? И бащата отговаря: не, не. No, so far so good. He's so late. Hey, ask him if he has any kind of chest pain. Do you have any chest pain? Yes. Okay, ето тук те питат, питайте го дали има болка в гръдния кош. Тя го пита и той вика: да, имам болка в гръдния кош, така че... Това е първия му път. I got him on the way, so... Те идват. We're in our jammies. Тук вече тя, девойчето започва да се притеснява, че те са в пижамите, те са с пижами. Явно това се случва вечерта. Момичето е притеснено, че не са облечени като за гости. I'm in a TikTok, so I'll have to get dressed. Тя вика: ние сме с пижамите, аз само съм по един потник, така че трябва да отида да се облека. I know what I'm gonna wear, but you really need socks again, real fast. Аз вика, не знам какво ще се облеча, обаче баща ми наистина има нужда от кислород, наистина много бързо, бързо. Тя момичето не знае какво ще облече, притеснена е, но пък още по-лошото е, че баща има нужда от кислород. Yes, today I'm not. Okay. She's still doing okay, Savannah? Yeah, she's okay. Okay. I'll be in my room and I'll be putting on, Окей, тя тръгва към стаята, казва, че той баща е добре горе-долу за сега, стабилен е, и вика: аз ще бъда в моята стая да се преобличам. Нали? Момичето все още се притеснява, че не може да ги посрещне по потник. Обаче диспетчер и казва да стои там и да не мърда. I want you to stay there with your daddy, okay? Okay. I need you to make sure that he stays awake, so... Okay. I got that. And we have a dog. Е, тя ги предупреждава. Добре, аз съм при баща ми стоя, нали? Разбрах какво трябва да правя. I got that. Тя говори като възрастен човек, толкова е сладка. И вика: ма ние имаме куче, което вика е малко. Наистина е мъничко, нали? И тя започва сега да го вика. So he's friendly. А той приятелски ли настроен? Пита friendly. И тя вика: да, да, той е приятелски настроен. Kind of bark. Той понякога, kind of bark, понякога so. Лае, нали? Well, come on. Сега му го вика. Come on, mama. Тя предупреждава баща си и казва: линейката идва. Лу... Не, всъщност това беше към Лу. Да го предупреди. Лу се казва кученцето и му казва: линейката идва, ела тук, Лу. Да, тръпки ме побиват след това, този епизод и след това видео. Това беше всичко от нас за днес и с нашия специален урок за emergencies. Пишете ни на нашата Facebook страница BI Television и на моят имейл Николая @bitelevision.com. Have a good evening.